Здравейте, отдавна не сме се виждали по този начин, т.е. аз да съм си на грим стола в къщи, да ви разказвам за грим, да ви показвам грим, да нанасям грим върху себе си. Дойдоха доста пратки напоследък, така че аз реших част от тях да използвам пред камера, като ви обясня за самите продукти и визията е създадена с част от тях. Ако искате да разберете защо и как изглежда по този начин, и се надявам да ви харесва. Гледайте! Косата ми още не е изсъхнала. Оставила съм я да съхне сама, за да може да се понакъти. Смятам това видео да е много в едно. Ще ви покажа нови PR пратки. Имам PR пратки от брандове, които никога до сега не ми бяха пращали продукти техни. И смятам, докато се гримирам, да си говорим за нещо, като например за сериали. Напоследък, особено сега, когато може би така от ноември месец не съм толкова добре и откакто януари месец нещата се случиха доста драстично, внезапно надолу. И гръбнака ми наистина пострада. И съм повече в къщи, неподвижна. Аз, телевизора, плетката и телефона, и кученцата, и котката. Ами както чувате, не ми е било много скучно. Доста сериали изгледахме с Орхан. Хайде да започваме, защото това интро пак надвиши 380 часа, а се опитвам да е под 300. Аз вече показах в Инстаграм голяма част от PR пратките си, да не кажа всички, но за хората тук в YouTube, вие сте между другото две отделни аудитории и е много странно, защото голяма част от хората ми в Инстаграм, които са 7400, искат да имам YouTube канал, но пък само 2000 ме следват. Голяма част от вас тук пък не ме следват в Инстаграм, защото по една или друга причина вие нямате тази социална мрежа и това е напълно естествено. И наистина е странно. Живот, хора, какво да ги правиш? Искат едно, правят друго. Получих много голяма пратка от L'Oreal на Биотерм. Това е един страхотен бранд за грижа за кожата, който работи с екстракти, въобще активни вещества на основата на различни видове водорасли. И в Сен Лоран, трябва ли да казвам, кои са YSL и Lancome, разбира се. В тази голяма и много красива кутия се крият два крема. Лека текстура на дневния крем и нощния крем от линията Blue Peptide Uplift Cream. Само вижте колко са красиви. Това са продукти, създадени за кожа, която вече има настъпили признаци на старение. И идеята на тази серия е чрезмата на много мощен пептиден комплекс, подсилен с сини водорасли, да се повиши синтеза на колаген в кожата, особено след 30-та година, когато започваме да го губим с по 1% на година. Това, което също така знам, е, че всъщност видовете колаген в кожата са 5 вида, като това, което се случва при стареене, е, че всеки от видовете колаген, който отговаря за някаква определена характеристика за по-младото излъчване на лицето ни, т.е. характеристика на кожата, се изчерпва с различно темпо в кожата ни, което прави баланса между тях изключително нестабилен. Няма баланс между тях, особено след 30-та година, когато някои от колагените се изчерпват малко по-бързо от други. Имаме леки текстури, поне това обещава бранда. Ето как изглеждат и вътре текстурите. Различават се наживо съвсем леко с цвета си. На камера се вижда доста повече разликата, като по-оцветеният крем е дневният, лек крем. Предлага се в малко по-богата текстура за малко по-сухи кожи и също така с SPF 30, като вариант за двойна грижа, грижа за кожата плюс слънчева защита. И ето го нощният крем. Нито един от тях не съм пробвала още, но те пристигнаха вчера и дори не съм си позволила да ги набъркам, а е нещо, което не мога да се спра да правя. Просто веднага като видя продукти, е така да го пипна, да го усетя, да го намажа. После никога нямам красиви продукти, недоколснати, предварително планирано снимани. Няма. Естествено, с чиста и дезинфекцирана шпатула ще бръкна в лекия дневен крем, като нищо друго нямам на лицето си за сега. Ще поставя само един лек околочен крем и наистина искам да видя на абсолютно суха кожа колко хидратация ще ми даде този крем, щом е предназначен за кожа, която вече има настъпили признаци на стареене по нея. Обичам хладното докосване на крема, когато за първи път го поставим на лицето си. Чакайте да видим само колко добре е. Много хубаво се стапя. О, да, все едно леко се втечнява. И естествено, малко преди да включа камерата, какво правих според вас? Счоплих лицето си, което заради големите пори и така проблемността на
характера на кожата ми, винаги има, сещате ли си, какво да си харесате по него. И съответно, когато го пипна по този начин, моята много нечувствителна кожа всъщност изглежда чувствителна, защото леко реагира. Но това ще се оправи след малко, така че няма да се притесняваме нито вие, нито аз. Добре, много интересно как ще попие. Ще почисти ръцете си и ще сложа околочната грижа. Няма да кажа коя е, гледам се в екрана като огледало, защото това е един любим бранд, който ми е дал да пробвам да участвам в одобрението на текстурата и действието на продукта. И нямам понятие дали това ще е крайния вариант на продукта, но пък страшно много ми допада. И ти, който съставаш този крем, ако чуеш това, не пипай текстурата, моля ти се. Моля те, не пипай тази невероятно хлъзгава, пухкава текстура, която изключително много ми напомня като усещане на друга моя любима текстура, така че смятам, че доста хора биха го харесали и много добре се държи и под грим. Съвсем наскоро получих и две чисто нови слънчеви защити от Миша, като те ми бяха изпратени от DM Drogery като представители на нови продукти в тяхното портфолио. И двата продукта са с SPF 50 и с много силна антиполюционна защита, като имаме продукт, който е с мощна хидратация и влияние върху аквапорините на кожата, нещо, което се среща и в Hydra Life серията на Dior. Тук влиянието върху каналчетата, по които се движи водата в кожата, е постигнато чрез различен начин, по различен начин, като има добавена и хиалуронова киселина, докато тук, този се казва Cotton, имаме доста по-плътна текстура, малко по-бавно се разнася, бяла е, това е гел, който на момента се стапя, на момента попива, докато тук по-скоро имаме едно малко по трудно адаптиране на текстурата с кожата, но пък усещането след това страшно много ми харесва. То е точно като да докоснете памуче. Много деликатно, успокоява между другото кожата, държи се идеално и трябва да внимаваме с количествата и на двете да сложим не повече от предназначеното количество за лице и шия, защото иначе може, разбира се, да получим този отделящ се ефект, който хората наричат кир ефект. И на мен не ми допада тази дума, но точно така изглежда. Аз и двата съм носила откакто са ми пратени, може би вече седмица. И двата много ги харесвам на лицето си, но днес ще сложа този, който е с памучното усещане, просто защото много-много искам да видя как се държи под грим. Не съм го пробвала под грим. А и сега сме сложили един крем на Биотерм, който искам да го видя самостоятелно като хидратация, колко ще даде на кожата ми, защото при мен хидратацията е изключително важна. Аз имам нужда от анти-ейдж и хидратация. Винаги имам и хидратация като условие в грижата за кожата си. Така че започваме с този продукт. Изключително удобни тубички са според мен. Можете сами да видите белият остатък, който остава на лицето за известно време, но не е нищо фатално. Смятам, че много бързо се адаптира върху кожата. За една слънчева защита не е много полезно дългото разнасене по кожата, защото реално в момента, в който вие разнасете, тя започва да се сетва, да се окислява на лицето и да се втвърдява. Това е идеята на слънчевата защита, да остане все пак върху лицето като един предпазен физически щит срещу увелъчите, така че вие докато я разнасяте, начупвате тази структура като чадър, разкъсвате и компрометирате защитата, която тя осигурява, защото през тези пукнатини лесно ще навлязат увелъчи. А просто не знаете колко се радвам, че най-сетне ще изхвърля кутиите и опаковките на продуктите, които стоят и чакат да ви бъдат показани. Дори оня ден на консултацията с една прекрасна млада дама обяснявах колко предпочитам четките пред гъбките за грим и пръстите, с които нанасяме грима си понякога. И това е от хигиенна гледна точка. Говорила съм и друг път за това. Това е така, защото ние нямаме навика да изхвърляме гъбичките си за грим на често употреба. Няколко пъти след като ги употребим, просто трябва да ги изхвърлим, защото рискуваме в поричките им да се създадат галери от микроорганизми, плесени, мухали. Но честно казано, това е гъбичката, която просто ми е взела акъла. Много добре се пере, прекрасно нанася продукта. Изобщо не се накъсва на какво ли ние подложих, само и само да видя колко ще остане цяла при мачкане, миене, стъргане, киснене, не мърда. Това е Freya Beauty. Ох, защо има косъчета? Защо ли? Защото Диего е наблизо.
Ето, има си една плоска страна, с която можете спокойно да работите върху лицето. Вие си решавате. Но това е гъвичката, която за сега бие всички други мои любимци сред гъвичките, дори и по-бюджетните. И не забравяйте, когато поръчвате продукти на Freya Beauty, да използвате моя код за безплатна доставка. Не ви се дава отстъпка от цената, но пък доставката ви е безплатна. Freya осигурява отстъпка за всички мои клиенти, ако вие сте дама от индивидуална работилница или от групите в грим работилниците. Не се притеснявайте да ползвате и моя код за безплатна доставка, който е affiliate код, т.е. аз печеля малка сума за това, че обичам, харесвам продуктите на Freya и ви предоставям по-лесен начин те да стигнат до вас. Ще работя с Dior Backstage на лицето си, като ще работя с фондютена и с коректорите. Много съм ви обяснявала за тези продукти, затова с нанасянето им направо минавам към разказите за сериалите, които много ме вълнуват. Много от сериалите, които гледахме с Орхан напоследък, бяха по един сезон и чакахме с нетърпение стартирането на втори или там следващ сезон от тях. Но един, на който сме изгледали всичките три налични сезона, е Slow Horses с Гари Олдман и е по книга, като книгата мисля, че се нарича Мъртви лъвове или нещо подобно, като има различни части. Една от частите е Бавни коне или Slow Horses. А сериалът е кръстен така, защото разказва за провалили се или не толкова успешни MI6 агенти, или това е британското разузнаване. И наистина е много интересно, защото се оказа, че има страшно много задкулисни игри и че реално голяма част от тези агенти, които уж изглеждат като аутсайдери, като хора, които не могат да си свършат работата или се провалят постоянно, а реално вършат страшно много работа, и то заради легендарния си шеф. Не искам да разказвам много за този сериал, защото ми е изключително любим и не искам и да издавам много-много, но главният герой не е Гари Олдман, колкото и да ни се иска, който играе брилянтно, там просто брилянтно, но какво друго да очакваме от Гари Олдман, който е един от много-много любимите ми актьори. Всъщност един от главните герои е млад агент, който на изпита си, една сериозна симулация, в книгата е малко по-различно, но пък общо взето само някои събития са сменени, защото все пак книгата разказва за едни по-стари времена. Аз вече купих книгата и я купих на Орхан. Свети Валентин, тъй като ние с него имаме такава традиция. Когато гледаме филми, разберем, че той е по книга, защото знаете, обявяват в началото или пък има надпис. И винаги, ако този филм е толкова интересен, представете си колко ще е интересен на книга, защото ние сме от четящите хора. С годините, естествено, все повече гледаме и сериали, и сериалите много добре се развиха през по време на пандемията. И това само може да ме радва, докато пък за филмите смятам точно обратното от 20-та година насам. Това си е мое мнение. Главният герой е един младок, който бива провален от негов приятел, уж, който го подвежда на самият изпит. Младока прави голяма грешка и съответно бива бутнат в Slow House, така се нарича управлението, където Гари Олдман властва и събира по-неуспешните агенти, които все пак са издържали изпита си. Реално младока трябва да го скъсат изцяло, защото той много сериозно се проваля, прави сериозна грешка. Все пак го пощадяват и го пращат в Slow House при Гари Олдман, само защото дядо му е бивш шеф на MI6, който сега е пенсионер. Младока се бори с предразсъдъците, той е изключително непримирим от към това да седи да трае, също така се забърква в неприятности, също така пък помага доста на разследванията. Сериалът е с доста висока оценка в форумите, само дето аз почти нищо не съм чула за него, а има цели 3 сезона. И е много, много, много интересен и е от сериалите, които почват веднага, защото ми е писнало от някакви в момента модерни режисьорски течения, в които сериала просто и въобще филма той не започва. Случва ми се да гледам по 2 серии от сериала, който просто са ни такива картини операторски, нищо не се случва, нищо не се разказва за героите.
Нищо, дори няма пасивен разказ с картини. Ужасно е и честно казано, на такъв сериал аз не смятам, че трябва да му давам шанс по проста причина, че нямам толкова време за губене от живота си и съм го преценила за себе си, че така ще бъде от тук нататък с всичко, с хора, с места, с преживявания, с телевизия и книги, ако щете, с всичко. Изгледахме и трите сезона буквално на тъгъдък. Ние малко поскърбихме, защото сметнахме, че няма какво друго да гледаме, което да ни угоди на вкуса. Ние с Орхан имаме много-много близък вкус, но пък много различен от този на хората около нас и въобще на общоприетото мнение. И да, смятам се за сноб. Става ли дума за книги, става ли дума за филми и сериали. Не искам никой да ми се сърди. Смятам се за сноб не защото мисля, че разбирам повече от другите. Не, напротив, просто не искам да гледам всичко. Някои хора нямат проблеми да четат всичко, да гледат всичко. Аз не мога. Просто имам си някакви изисквания, имам си някакъв вкус и не мога да гледам всичко, не мога да чета всичко. Така че за това казвам, че съм сноб просто, защото наистина подбирам това, което бих чела и бих гледала. Така, контуриране на носа. Успех нулев. Изобщо не ни пука. Бързам просто, защото имам да показвам нови продукти. Сериал, чийто втори сезон сега започнахме да гледаме, е Tokyo Vice или Пороците на Токио. Отново мисля, че става дума по книга или по стар сериал или филм. Не знам, не мога да кажа, но става дума за един американец, който е в Япония, перфектно знае езика, държи специален изпит, за да може да работи в Япония в един от най-големите ежедневници там, Мейчо. Като човек, който по никакъв начин не е впечатлен, привлечен от азиатската култура. Не ме привлича нито една азиатска държава по никакъв начин, а Япония пък съвсем. Искам да ви кажа, че този сериал много ни допадна, отново е изключително енергичен. Започва от началото, от първите 5-10 минути. Сериала започва с някакви действия. Вие разбирате всичко за героя. Героя като предистория се развива по време на самия сезон. Сезонът е, мисля, че от 8 или от 10 серии, което го прави много приятен за гледане. Има нанесена американка, друга, якудза. Става дума точно за 95-та година, края на 90-те години, от средата до края, когато якудза и полицията всъщност спират да си сътрудничат и започват да си разчистват сметките, защото до сега е било така в големите градове в Япония. Имало едно уважение между клановете на якудза и между якудза и полицията. Това е периода, в който се бележи този край. Случват се невероятни неща, както между клановете и различните видове членове на якуза, така и в полицията. Оказва се, че пресата е изключително намесена, също така изключително много се акцентира на този расистски проблем, който имат японците и изобщо азиатците спрямо различните там хора. Те ги наричат с думи, които преди са били обидни, не ги наричат просто белите. Наричат си ги по определен начин. Много интересно, че през цялото време те са изключително привлечени от западна култура, било то славянска, било то американска, било то френска, било то... Но в същото време запазват себе си, чертите си, етноса си, не коснат. Този проблем се засяга още в този сериал. На средата на втори сезон сме и е изключително интересен, тъй като в HBO излизат сериите, знаете, една по една. Ние си ги чакаме, гледаме си ги и си треперим и се вълнуваме. Фиксирам си грима с хубаобразна пудра на Vibo от лимитирана тяхна серия. Вижте колко е весела. Тя се нарича It's All About You. Самата пудра има капаче, което е прекрасен вариант за тези прахообразни пудри с мембрани. Тази пудра си я ползвам само за себе си, така че ще си топна в мембраната. Знаете, че аз не правя така по принцип. Аз притежавам два сета четки Beauty Art. Тяхна създателка е Лили Георгиева. Тоест, това е избор на четки, който тя може да ни предложи на нас. Може да ги поръчате сетовете от нейния сайт. Искам да ви кажа, че тези четки в момента са ме очаровали и откакто ги имам, вече колко сигурно половин година, не спирам да работя с тях и много работя и с клиенти с тях, така че ще използвам една от четките в този сет, който мисля, че от 12-13 четки и си има четки за всичко и просто ще фиксирам лицето си. Като тази пудра е нова и просто искам да я усета всичките ползи, начини на работа с нея. Не знам дали виждате, но не съм направила някакво силно покритие, тъй като не исках да напластявам фондютена. С Beauty Blender това е малко трудно, особено когато го и нанасяме и разнасяме с Beauty Blender. И
И все пак решавам да върна още малко от гланца на лицето си с друга четка от сета и любимата си пудра на Freya Beauty Seashell, която е полираща кожата. Пудра. О, искам да видите какво се случва. Обичам да я насложа така в високите части на лицето, за да може да добавя екстра гланц на кожата и тя да живее отново. Следва контуриращата палитра на Freya, която в този момент на снимане на видеото е изчерпана на сайта, но пък от Freya Beauty пуснаха рефили на тези три цвята, които са прекрасни за просто и озаряване някъде или фиксиране на цялото лице и бронзиране, тъй като имаме едно топло, хубаво, бронзово, слънчево излъчване чрез този цвят и, разбира се, контуриране, когато става дума за ето този по-сивокален цвят, създаващ сянка. Директно започвам с контурирането на олекичко. Токус. И ще сложа малко от бронзиращата пудра на високите части и тук отстрани, за да мога да стесня тази част от главата си. Също така ще смеся бронзиращия и контуриращия цвят, за да си потъмня върха на нослето. И отиваме с четка за фондютен. Тя е леко изцапана от един руж, който не можеше да бъде съвсем премахнат от косама и така си остана. Но пък отиваме към руж в цвят Coral, който е прекрасен от Freya. И той е добре обичан за краткото време, в което го притежавам. Слагам на устните си от любимия си Plumping Gloss на Sephora, да мога да ги оголим лекичко, когато стигна до тях и да ги хидратирам също време. Обожавам го. Outrageous Plumping Gloss с масло от Chili. От доста години го ползвам. Като хайлайтер ще използвам този, който е от коледната колекция Bizarre Blizzard Bash на MAC. Той е с принт на снежинка, която милата отдавна е взела дала. Искам да видя какво се случва. Да. Обожавам лимитираните хайлайтери и още продукти за лице от MAC, защото много често те нямат аналог в регулярните им продукти и можем да се докоснем до нещо one-shot. Просто само тогава го имам. Нанасям базата за очи. Всъщност това е Paint Pot в цвят Soft Ochre от MAC. Следващия сериал, който изключително много ни впечатли, буквално ни отвя главата, беше Dark. Три сезона, ако не се лъжа, като втория леко ни обърка, но пък третия доста ни върна в релсите на разбирането, какво се случва в този сериал. Става дума за едно пътуване във времето и един кръговрат, един цикъл, от който не може да бъде прекъснат, защото иначе света по този начин познат не би съществувал, като цикъл се повтаря на всеки 33 години. И естествено става дума и за годината, в която избухва Чернобил и голяма част от сериала всъщност разказва и тази епоха. Аз съм изключително впечатлена, защото сериала е немски и е абсолютно изцяло е на немски. Актьорите бяха много добре подбрани, но това, което много ме впечатли, не просто самата фабула, не просто самия сериал, а това, че актьорите бяха невероятно добре избрани, защото те играеха различните свои версии през 33 години, техните майки, баби, роднини по същия начин. Децата, младите хора и възрастните хора, които всъщност играят едно и също лице, бяха... Просто вие сте сигурни, че това дете е пораснало в този млад човек, след това е остаряло в този възрастен човек, разбирате ли? Евала на каст! Отваряме главата този сериал и аз смятам, че не се е говорило достатъчно за него, въпреки че много хора в Инстаграм ме обориха, че това не е вярно и че той е бил страшно популярен преди и просто аз не съм чула за него. Ще използвам палитрата Dior Backstage за очите си в цвят 010 Copper Essentials. Изобщо не знам дали е лимитирана, честно казвам. Това, което ще направя е да направя един абсолютно неутрален грим на очите, защото много искам да пробваме продуктите, които са ни пратени от Yves Saint Laurent
или YSL. Те са спирала за очи и червено чевило. Искам те да са акцентите на днешната Green Vizia. На камерата изглежда доста по-светло всичко, на живо не е точно така, но какво е такова. Друг сериал, чийто втори сезон чакаме с голямо нетърпение, е Сайло или Силузът. Силус като голям хамбар за зърно, например, подобен на цистерна. Поредната след апокалиптична творба, която харесвам. Може би знаете, че в литературата харесвам този жанр страшно много. Апокалиптичен или след апокалиптичен, т.е. ако нещо се е случило на Земята или човечеството, как продължава живота и с какво се борят хората. Сара Фъргюсън, тя е продуцент и изпълнява главната роля в сериала. Слагам си от хайлайтера. Силузът, ако искате го изгледате, страхотен е как човечеството е натикано в една такава общност, наречена Силуза, който е на много етажи и в който има строга иерархия, имат си кмет, имат си шеф на полиция на сигурност, имат си разпределение на различните видове професии, лоша демокрация, но пък много от комунистическия режим така се прокрадва в управлението, обаче започват да стават едни убийства, хората започват да твърдят, че умишлено се контролира раждаемостта чрез разни устройства, които се поставят в тялото, също така, че те не осъждат на смърт. А престъпниците ги осъждат на чистене, т.е. изкарват ги и трябва да почистят една камера, която през цялото време наблюдава пустия лунен пейзаж на това, което е останало от земята. И през целия сезон смятате, че е така наистина. Не искам да ви разказвам, но една поредица от убийства на знакови личности взривяват обществото и конкретно главната героиня, която се заема с разследването, нали, на нейния любим. Тяхната връзка не е одобрена от представителството, нали, на закона в Силуза. Книгите са забранени. Има нещо като преврат, който е станал и тогава се говори, че всичко е изгоря. И така нататък. Много интересно, наистина много интересно и въобще как е организиран живота в това съоръжение, как добиват храната си, водата си, енергията си. Много интересно, наистина много интересно. Свършва по брутален начин. Никой не очакваше това. Дори аз, която смятах, че всичко съм разбрала съвсем от самото начало. Има с какво да ме изненада този филм. Очната ми линия е Perfect Stroke от Rare Beauty. Наистина много якочна линия. Трябва ми много малко, просто колкото да имам контуриране на моите руси мигли. Пише прекрасно. Хлъзга се. Не е най-черната очна линия на света, но мисля, че се нанася просто жестоко дори на моя клепач, който вече започва да старее. Продукта е Shape & Shade Brow тинт от MAC, който вече не съществува. Не знам какво се случва. Това ме е най-любимия продукт за вежди. Имам го в много цветове и много работех с него и не мога да си представя, че сега няма да го имам. Ще го погреба ритуално този продукт, когато вече съвсем свърши. Идва ред на тази черна красива кутия от YSL Beauty или Yves Saint Laurent. Тя съдържа 3 продукта от YSL. Аромата Black Opium Over Red. Невероятна череша, която не е толкова сладка, но изключително сочна, обгърната в кафе, катифена ванилия и бял жасмин. Невероятно много този аромат ме подсеща за любимия ми аромат Hypnotic Poison, само че парфюмната вода, която е създадена 2013-2014, читално в същата ароматна вселена и за това много добре се развива на кожата ми и страшно много харесвам, а е от сладките аромати, които не би трябвало да харесвам и не би трябвало да се развиват добре на кожата, но следва спиралата Lash Plush, която е за екстремен обем на миглите. И червилото Rouge Pure Couture, което е в цвята R21 Rouge Paradox. Ей, сега слагаме и него. Отварям спиралата и я нанасям директно от апликатора, защото тази спирала ще си остане за мен.
Много красива, елегантна, минималистична опаковка с логото YSL. Любимите ми All Hours фондютени от YSL също имат на капачките си хоризонтално разположено лого под ъгъл. Ето я четката, конусовидна. Виждате ли, но не е класическия конус. Миглите ми не са подвити, абсолютно нищо няма на тях. И сега ще нанесем от тази спирала, която е мусова спирала. Няма прекалено много от текстурата върху четката. Нещо, което ми е много важно на мен, защото иначе малко трудно се справям с по-течните текстури. Или пък с не толкова добрите ограничители на върха на тубичката. Това, което виждам, ми е много интересно, защото в случая виждаме миглите и над очната линия, което не се случва. Най-често те просто биват отцветени и изправени напред. Но да, това е спирала, която не би се харесала на дами, които не обичат натрупването и драмата от първо нанасяне. Аз пък точно това харесвам. И искам да видя как ще бъде носена тя през деня. Докато чакам да изсъхне първия слой на спиралата на YSL Lash Clash, за да нанеса втори слой, искам да ви покажа какво ми подариха от Lancome, а именно три цвята от техните Juicy Tubes, които можем да намерим за сега само на сайта на Lancome, българския сайт на Lancome. Това са три цвята от едни продукти, които много носталгично ме върнаха в едни безгрижни години, когато глосовете ни, продуктите ни за устни изглеждаха по този начин. Дори имаха ролонче, тук нямаме ролонче, тук си е с човчица, с която през дупчица можем да нанесем глоса на устните си и имаме грижа за кожата. Но това, което много, много ме впечатли, е плътността на текстурата на тези продукти. Цвета Pure, аз го носих вчера, два пъти го нанесох на устните си, като второто нанасене беше 2 часа след първото нанасене. И той почти не беше мръднал, просто беше позагубил малко интензивността на бляска си. Много плътна латекс текстура и сега, докато все още не съм нанесла червеното червило от Yves Saint Laurent, ще нанеса тези цветове, за да ги видите. Pure е първият. Ето, не ни трябва много. И нарочно го нанася на абсолютно голи устни. Даже прекалих. Това е цвят Pure. Нелепне, не се усеща по никакъв начин. Движи се с устните и в същото време остава един такъв стегнат глас, който си е там дълго време като лак покритие. Следващият цвят е Dreamsicle. Той е в студено бледо розово. Dreamsicle. Juicy Tubes от Lancome. И последният ми изпратен цвят е Spring Fling. Той е в едно прасковено розово. Да, от сега ви казвам, този ми е любимият. Ето го и Spring Fling. Juicy Tubes. Представям си тези Juicy Tubes, глосове, балсами за устни върху любимото ви червило или просто с един молив, който да даде малко цвят и малко дефиниция на устните. И сега идва ред и на червилото Rouge Pure Color в цвят R21 Rouge Paradox. Говори ми! Без молив. Без база го нанасям. Това е цвят, който има синьо в себе си, т.е. една идея по-студен нюанс е. И текстурата му някак си е много топяща, се много се хлъзга по устните. Нека да нанесем и спрей от YSL Black Opium Over It. Цвета е изключително съблазнителен, дори е леко отровен и е... Има ония аромат на... Мали ще се отровя? Гаранция. Имах нужда от нещо такова.